Аз съм Пламен Матеев от първи Г клас и сега ще ви прочета Аз съм българче. Аз съм българче. Аз съм българче, силна майка мене е родила. С хубост и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя тача и милия. Аз съм българче и расна, в дни велики, в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Аз съм Калян Ковачев от първи Г клас и сега ще ви прочета Кестенче. Кестенче, една нощ над гората налетя страшна буря. Разлюляха се клоните на старото дърво. Насред бурята нещо рече ту и после олеле, а на сутринта слънцето огря това чудно нещо, паднало сред обрулените листа, дребно, кръгозелен и будливо. Аз съм Ана Мария Шишкова от първи Г клас и сега ще ви прочета Родна стряха. Бяла спретната каштурка, две лепи отпред. Тука майчина милувка, сетих най-напред. Тука под лепите стар, неведнъж играх тука с весели другари, скачах и се смях. Аз съм Виктор Лянов Кихайов и съм от първи Г клас и сега ще ви прочета за Велик ден. Ех, какъв тържествен ден! С вода в слънце озарен, бият празнично камбани и два батко и ме кани да се чукаме от сърце пак с великденски яйца. Аз съм Моника Кирилова Петрова от първи Г клас и сега ще ви прочета Сливи за смет. Един селянин намислил да ожени сина си за добро и работно момиче. Натоварил кола с сливи. Тръгнал по селата да ги продава. Хайде сливи за смет, сливи за смет. Викал селянинът и карал колата по улиците. Аз съм Иван Генов от първи Б клас и ще чета малка част от книгата Моята първа Библия в картинки. Адам и Ева бяха първият мъж и първата жена на земята. Те бяха създадени от Бога. Той им даде едно прекрасно място за живот, наречено Едемската градина. Те бяха много щастливи. Бог създаде и всички животни. Моля те, покажи слона на картинката. А къде е зебрата? Аз съм Преслав от първи Б клас и ще чета Франклин и театралното представление от Полет Буржуа и Бренда Кларк. Костенурчето Франклин можеше да брои от 1 до 10 и обратно от 10 до 1. Франклин вече познаваше някои геометрични фигури. Знаеше коя е триъгълник и коя е квадрат, коя е правоъгълник и коя е кръг. Той помнеше много песнички и стихотворения.
помнеше своя адрес и домашния си телефонен номер, но все пак понякога Франклин забравяше, затова се поизплаши, когато господин Бухъл го избра да играе главната роля в коледното училищно представление. Ами ако забравя думите си, тревожеше се Франклин. Какво ще стане тогава? Аз съм Габриела Иванова от първи Б клас и ще четя част от комикса Капаната на Триксите. Дами и господа, добре дошли в морския парк на Гърдения. Мамо, татко, гледайте делфините. Благодаря, Блум. Вие, уинксите, наистина сте много мили. Аз съм Габриела Никова от първи Б клас и ще чета малко от приказката за Ария. В най-дълбоката планина на морето се намира коровият дворец на морския цар. Той отдавна бил оставен вдовец и затова дома му стопанисвала неговата стара майка, която много обичала малките си внучки. И 6 принцеси били красиви русалки, но най-хубавата сред тях била най-малката. Аз съм Стефани Чолакова от първи Б клас и ще чета приказката за Леди Скитника. В коледната вечер снегът тихо се сипеше над Лондон. Една от къщите в най-аристократичната част на града бе особено ярко осветена. От запалените свещи по прозорците и от богато украсеното коледно дърво строеше празнично настроение. По телхата имаше цял куп красиви пакети. Джим подаде на жена си най-големия от тях и каза: "Надявам се да ти хареса, Дарлинг." Дарлинг веднага го отвори и от кутията подаде главица малко кученце. "Ах, колко е сладичко!" възкликна тя. "Момиченце", усмихна се Джим, "и се казва Лейди."